الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. इन आयात का तर्जुमा ये है कि और सब्र और नमाज के साथ че с търпение и с постоянността да правите молитва и спазвате намаз и тези хора, които вярват, че те ще срещнат със своя повелител и те ще върнат при него. За близостта на Аллах Таала да се получи основа, който Аллах Таала ни е дале, Аллах Таала ни е посочиле към този стих. И още няколко места Аллах Таала ни е посочиле, че трябва да бъдем скромни и почтени хора, че всичките заповеди на Коран Карим и всичките заповеди, които Аллах Таала е забранените неща и позволените неща да вършиме и това да получиме близостта на Аллах Таала с скромността и с почтенността, че може така да казваме, че да изпълняваме заповедите на Аллах Таала. Това ни води към почтенността и към близостта на Аллах Таала. И може така да казваме, че ако изпълняваме заповедите на Аллах Таала, тогава в себе си има почтенността и скромността. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е казали, че книгата на Аллах Таала, когато четеме с постоянно, тогава в човек идва скромността. Един момин, вярващ човек, праведен човек, когато казва дума, че аз вярвам на книгата на Аллах Таала и рецитирам и изпълнявам заповедите на Аллах Таала, каквото са писани в книгата, тогава чрез учението на Коран Карим и неговите ибадет и молитвите също и другите заповеди не може да изпълняват, докато в него няма да има почтенността и скромността. Или неговия може би неговата и също така неговата почтенността и скромността ще му води към изпълнение на заповедите. Пророците дошли са само заради тази цел, че те да разпространяват, че да учат, че какви неща Аллах Таала е забраниле, какви е позволиле. И те са идвали, че да свързват хората с Аллах Таала. От тези пророци най-вече ние гледаме в живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, обещания Месия, е обясниле за това, за тази тема, че Аллах Таала е най-милостив и най-милосърдния. И той на всекакъв начин възпитава на Аллах Таала, възпитава на хората на Аллах. И заради това милостта той на своите пратеници и своите пророци изпраща, избрани хора изпраща, за да те да
да спасяват на хора от злото, от греховете, но гордостта е много страшна болест. В който човек има тази болест, той е получил духовна смърт. Значи в него духовността се свърши. Аз може да ви казвам, че това е болестта, може да бъде по-страшна от убийство. Гордостта е братия на дявол, защото гордостта е обиделена или унищожена дявола. Не е възможно. Това е най-вече в пророците, които са избрани хора на Аллах Таала, има скромността и почтеността. При тях има съвършеността в това. И най-вече от всичките пророци има в живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху ние гледаме, в неговия един слуга са попитали, че как с тебе понаси твоя господар Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И той слугата е казале, истина да ви казвам, че той служи на мен. Аз не служа на него, той господар служи на мен. Аллахума салли ала Мухаммадин ва ала али Мухаммад. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, това е скромността и почтеността. Ако това е истина, че повечето в близките има младежи, и ако някой човек искате да гледате пример от някой почтеността и скромността, тогава може да гледате от слугите, от служителите. Това е съвършения човек, съвършения пророк. Пример е оставане, своя пример е оставане за своя ума, за своя народ. В Коран Карим, когато ние гледаме, че Коран ни заповядва, че трябва да изпълняваме заповедите на Корана, тогава най-съвършен пример гледаме от живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Неговите ибадети, неговите поклания пред Аллах Таала, пред своя повелител, тогава това са съвършени ибадети, съвършени молитви. Защото Аллах Таала е казале, че говори на хората, кажи на хората, че аз нямам нищо моите ибадети са принадлежи на Аллах Таала. Аз за себе си не искам нищо, не искам да печеля. Само искам да печеля удоволствие и радостта на Аллах Таала. Това е целта на моя живот. Моя живот само зависи от радостта на Аллах Таала. Аллах Таала му е казале, че кажите моя смърт, моя живот, моя смърт, моя цел живот е принадлежи на Аллах Таала, и това, което е съвършено ниво, освен Хазрат Мухаммад саллаллаху никой не може да постигне и никой не е постигнал преди. И ако гледаме пример за търпение, тогава Аллах Таала, заповед на Аллах Таала, че въпреки, че той е бил много измъчен, който той е бил толкова измъчен и е бил много търпелив. Или от тези хора получават търпение от Аллах Таала, които са вършили много голями добрини. Когато ние четеме живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху, историята на Хазрат Мухаммад саллаллаху, тогава гледаме, че семейните проблеми и трудности, той е на себе си, като телесния начин, тези, които са дошли проблеми или трудности, той е Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, или трудности, които са дошли на неговия народ, неговия джамаат. Той е дал много голям пример за търпение и търпение показале на високо ниво. Това само гледаме от живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, неговия личен пример.
освен него няма, нето е бил преди, нето ще има от него някой. Когато той е отишъл на Таиф, той е колко голямо търпение показале. И това той е спасиле един град, че да не бъде унищожен, защото Аллах Таала е изпратиле при него ангели и е попитале, че ако искаш тогава да унищожа този град, но той е толкова бил сериозно наранен и въпреки, че те са били много хулигани зад него и са били на него, но той казале, че не на Аллах Таала е казале, че не искам да унищожи този град. След това неговите вярващи, неговите посланници са били толкова измъчени и те са казали, дали съм обаче моли за тях, те, които са жестоки хора, които измъчват на нас. И Хазрат Мухаммад ﷺ не е казали, че аз веднага ще моля за тях. Молиле, че Аллах напъствай на тези хора и дай правия път на тях, дай разум на тях. Така също чрез своя пример той е показали на вярващите, трябва да бъдете търпеливи, защото истинското отмъщение не е, че да бъдат наказани. Истинското отмъщение е, че да молиме за тях и да бъдем търпеливи. Това е истинско. И един пример от неговия живот за скромността и почтеността. Всякъде в цел живот много примери има. Един пример ще ви дам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам ни е казали, че един свършен пример, който е далечи от него близостта на Аллах Таала, това, който Аллах Таала ни е дали заповед, че да печелиме близостта на Аллах Таала, и други различни заповеди Аллах Таала е дали, че тези заповеди да изпълнявате, тогава ще включите за близостта на моята близост. Но тези заповеди и в тези примери, които той ни е показали, дали един закон също, че това близостта на Аллах Таала и да вървиме по примера на Хазрат Мухаммад ﷺ, когато скромността и почтеността да има и тези хора получават близостта и тези хора получават скромността, тези хора получават близостта на Аллах Таала, които са скромни и почтени хора. Те тогава ще получавате, който ако вървите по примера на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, той е казал на един човек, че аз също съм като вас, един човек, когато той е бил гладен и казале, че аз съм роден от една жена, която е яла и живела е като обикновен начин. Значи той даде пример, че аз съм като вас един човек. И така Хазрат Мухаммад ﷺ, вярващите на Хазрат Мухаммад ﷺ, Аллах Таала е даде заповед, че вие да бъдете почтени хора и скромни хора, за да печелите близостта на Аллах Таала. Тези стихове, които аз съм рецитирал, в тях тези хора, които са почтени хора, които искат да получават близостта на Аллах Таала, да печелят. Аллах Таала е казале, не може да имате близостта, ако на себе си няма да мислите, ако няма да постигнете на високите нива за почтеността и на скромността, и ако няма да вървите по пътя по пътя на Аллах Таала, който Аллах Таала ни е посочиле. И това е Аллах Таала е казале, ако няма да трудите, че да Аллах Таала е казале, че с скромността да търсите помощта от Аллах Таала и милостта на Аллах Таала. Аллах Таала на различни примери даде за различни народи. Някога Аллах Таала директно е даде заповед, някога чрез обяснение на старите народи, които вече не са, че така са правили и така са били наказани, че ние да взимаме полука, вярващите да получат полука от това. Че директно Аллах Таала, който е дали заповед, даже всеко едно Аллах Таала, който е зикър, е споменавале, това е за нас.
И тук също Аллах Тала ни е казале, че бъдете скромни и почтенни хора и да трудите, че да получите милостта и слава на Аллах. И той е казале, че бъдете почтенни хора и търсете помощта от Аллах Тала и да търсите помощ от Аллах Тала, докато вие няма да разберете духът на добрините, вие не може да вървете по пътя на Аллах Тала. И тогава този духът ще влезе в вас, когато ще имате скромността. И когато имате скромността, тогава само и само това чувство ще имате, че моето всичко, което добрини има, това не може да печеля нищо от Аллах Тала. Възнаграждение само милостта на Аллах Тала е върху мен, че моя и света е добър и отвъдния живот ще бъде добър. Значи от Аллах Тала да търсите помощта с цялата скромност и цялата почтенност, че о Аллах Тала идва и да помогне на нас и учи на начини така, както ти да бъдеш доволен и да печелиме твоя удоволствие. И начини ни учи такъв начин, че ние да молиме и този молитва, която ти харесваш. И след това той ни е казале, Аллах Тала е казале, че вие търсите помощта, тогава показвайте почтеността и скромността, тогава да увеличите нивата на търпението в себе си. И тълкувателите казват, че търпение означава, че с цялото достоинство, без да дигате шум и да бъдете търпеливи с всички, които измъчения има и въобще да нямате никакво оплакване. Даже някой казва, че проблеми и трудности, когато да няма разлика времето на трудности и проблеми и времето на спокойствие и радост, да няма различие. Винаги да бъдете търпеливи, значи винаги да бъдете търпеливи и скромни и всякакъв състояние да показвате вярността и да показвате силна вяра на Аллах Тала. Вярността и само да бъдете свързани с Аллах Тала и само упование към Аллах Тала. И Аллах Тала, който ви е казали учение, това да изпълнявате с постоянно. Аллах Тала, затова Аллах Тала казва, че ако с търпеливи ще бъдете с постоянно, тогава ще получите моето близостта и тогава ще получавате от мене без брой и блага. И Аллах Тала на своето хора е казали, че те няма да губят. И когато напълно упование има към Аллах Тала, тогава Аллах Тала винаги дава замяна за търпението. Аллах Тала е казали, когато имате постоянността и сте търпеливи, тогава Аллах Тала слуша на вашите молитви, бъдете търпеливи и не само да седите, даже спазвате молитвата, салат, намаз. Салат какво означава? Салат е намаз, който 5 пъти ние молиме. И в салата има и дуи също, който човек моли. Това означава, че да навеждаме пред Аллах Тала. И с цялата скромността молиме от Аллах Тала. С цялата скромността търсиме милостта на Аллах Тала, блага на Аллах Тала. Аллах Тала е казали, такъв салат може такъв човек да прави, който с цялата скромността върви по пътя на Аллах Тала и който е почтен и няма да има никаква 1% няма в него гордостта и надменността. Неговия салат, неговия намаз не е намаз и салат, който има някакъв процент надменността или гордостта. Такъв човек, ако прави намаз, тогава Аллах Тала въобще не интересува неговия намаз. Аллах Тала на тези търпеливи хора, и които спазват молитва, на тех Аллах Тала само приема молитви. Аллах Тала само на тех интересува, които са увеличили своя скромността
и почтенността и те търсят има силна връзка с Аллах Таала, който никога няма да се слабва. В това време най-вече Аллах Таала е казал на обещания Месия на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, че твоя скромността аз харесвам. Това скромността и почтеността Аллах Таала е харесал на обещания Месия и успехите са врати на успехи са отворени пред Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. И тези успехи получаваме и ние, които вярваме на обещания Месия. Ние трябва да получиме от част от блага на Аллах Таала. Ако ние искаме да получиме плодове с търпение, ако искаме да гледаме нашите молитви да бъдат приети, тогава да бъдем скромни, почтени хора и да бъдем постоянни в нашите добри дела и постоянно трябва да спазваме молитва. И това само ще ни спазва от дявол, от силите на дяволи, като дяволски хора. Това е, който ще ни прави нашия силна вяра и силна връзка с Аллах Таала. И това ще ни даде или такъв начин ще печелиме близостта на Аллах Таала. Защото Аллах Таала е казал в Коран Карим да не мислете, че това е много лесно, че да бъдете скромни и почтени. Има много и много слабости, и много мързел, много алчности и много гордостта и много такива мечти има в светски, които ви пречат и няма да стигнете на това ниво. Аллах Таала ни е казале, Иннаха лакабира, това не е лесен начин, че да печелите близостта на Аллах Таала. Това е много трудна работа. Тези всички неща, които горе споменах аз, значи Хазур, освен това има много други заповеди, които Аллах Таала е свързали с цялата дух, търпение и постоянността за намаз или спазване на намаз и който точно грижи за... Има и много пречки, които пречат, че да не печелите близостта на Аллах Таала. Винаги да помните, Аллах Таала спасява. Аллах Таала желае, че неговия човек с постоянността да изпълнява неговите заповеди в тези молитви или тези добрини, които той върши, въобще да не мисли никой друг човек или друга сила. Винаги неговото сърце да бъде наведено пред Аллах Таала. И Аллах Таала сам ни е казал в Коран Карим, че не е трудно, че да печелите близостта на Аллах Таала. И то толкова тежък има. Без милостта на Аллах Таала въобще не може да печелите. Затова търсете неговия помощ и търсете неговия милост и да бъдете и молете и трудете. Но тази помощ тогава ще получите, когато имате почтеността и ще бъдете почтени хора и скромни хора. И когато вие когато знаете, че вие ще срещнете с своя повелител, тогава ние ще бъдем търпеливи и тогава ние ще грижиме права за молитвата, за дуа тогава. Тогава ние ще изпълняваме заповедите на Аллах Таала, както Аллах Таала желае. Тогава ние ще следиме живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и примери на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям от живота. И тогава ние само няма да следиме пример на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям за своя полза. Даже заради обеща на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ние ще следиме неговия живот. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям обичта, който има огън в нас и това да гори тази огън в нашите гърди и толкова да бъде силна обич и това е състояние, който трябва да има един момин, един праведен човек и това е истинското състояние, който когато човек върви по примера или по живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, както Аллах Таала е казал в Коран Карим, че трябва да последиме живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям.
че Йохбибкумулла, тогава истинския начин ще имате. Това е който ще ви увеличи обичта на Аллах Таала. И тази обичта също аннахум илейхи раджиун, че те ще върнат при Аллах Таала. Тогава те наистина ще разберат, че те ще върнат при Аллах Таала. Когато човек труди, че той да печели обичта и близостта на Аллах Таала, тогава той може да бъде истинския човек. Когато от Аллах Таала молиме ние, тази дуа праваме, че ние не сме нищо, ние сме един прах, може да казваме. И ти си само, който слушаш на нашите молитви и създай в нас скромността и почтенност. И тогава търпение. И тогава трябва да трудиме да спазваме молитва също и да бъдем търпеливи. И с търпение ние да спазваме молитва. И тогава ние също молиме такъв начин, че ако някъде има нещо слабост в нашия труд и в нашия молитви, тогава прости ни нашите слабости, да не бъде така, че нашия това да бъде измама, ние да измамиме на себе си, че ние сме скромни хора. На нас ние да бъдем с тези хора, които наистина страхуват от Аллах Таала. Ние да бъдем от тези хора, които наистина са скромни хора и почтени хора, за които твоя любим пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху е казал, че Аллах Таала на тях ще въздигне до седмото небе. Ние така начин трябва да прекараме живота, както нашия любим пророк, както твоя пророк е желаеле, че ние да вървиме такъв начин и ние на неговите всички желания и мечти да изпълняваме. И тези, които мечти Хазрат Масих Мауд алейхиссалам мечтаеле от своя джамат. Той е казал на своя джамат, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, че нашия джамат трябва да обърне внимание сериозно, че малък грех ще бъде така, че ако ще бъде на шията на врата, тогава бавно ще води към голямите грехове. Различни грехове влизат в човека, различни начини, че трудно е да спаси от себе си от тези грехове. Човек, който е един слаб, той мисли за себе си, че той е много голям, заради гордостта в него, надменността влиза в него. Докато по пътя на Аллах Таала да не мисли на себе си най-почтен и най-скромен човек, той не може да бъде спасен. Един човек много добре е казал, Кабир, че това е благодарение на Аллах Таала, ние сме родени в една средно състояние, къща стандарт. И ако сме родени в богато семейство, те са горделиви хора. Затова ние сме благодарни на Аллах Таала. Затова човек винаги да наблюдава, че аз колко съм нисък, колко съм мръсен, аз какво ниво са, може колко е високо ниво, може когато той ще гледа на себе си, тогава той че некакъв начин той е на себе си, всекакъв начин той, ако вие това е, че само да има очи, само да отвори сърце и той ще гледа, че на себе си, че той е слаб, той има вина, той има слабости, докато той ако той не е добър и мил към една стара просекиня и докато той няма да причисти от себе си от цялата надменността и гордостта, той не може да влиза в царството на Аллах Таала. Ако има малко слабости, бавно увеличава се неговите грехове и слабости. Аллах Таала е отворил врата на своето народа. И Аллах Таала е казал, че когато някой човек влиза в тази врата с скромността, тогава Аллах Таала дава на него облеклото в своя милостта.
и своя страх, че той спасява на себе си от грешните неща. Какво е причината, че човек вярва на Аллах Таала и пак върши грехове? Наистина има вътре в него за атеиство, духът на атеиство. Той не вярва с цялата душа на Аллах Таала. Иначе той трябва да вярва, че Аллах има. Един ден той ще пита от мен. Аз ще бъда пред него и на един миг той може да ми унищожи. Тогава как може човек да върши грех? Един хадис има, че един крадец не може да краде, ако той е момин. Един човек не може да прави зина, ако той е момин. Значи крадец и зани, любодец, ако има вяра в себе си, те не може да правят това. Но има и такова състояние, че те може да вършат и тези най-мръсните грехове, кражба и зина. Тогава може да бъдете спасени от тези страшни болести, когато е отворени очи, когато е отворено сърце, че в вас да има страх, че това страх ще унищожи всичко. Тогава величието на Аллах Таала ще бъде във вашия сърце така, че всичките грехове ще бъдат далече и тогава вие ще да имате в себе си, че страха на Аллах Таала толкова голямо да бъде, че вие да бъдете далече от тези грехове. И такъв страх да бъде от Аллах Таала, че в вашия цялото тяло да командва страха на Аллах Таала. Тогава тези грешни мисли или грехове или грешни дела бавно ще бъдат мъртви в вас. Значи Аллах Таала е казал, че спасението е в страха на Аллах Таала. И от страха се увеличава обичта. Затова най-първо трябва да имате страха. Две неща има, които ви дават обичта. Едно красота и една милостта. Който не разбира красота на Аллах Таала и милостта на Аллах Таала, той какъв човек е? Значи Аллах Таала е казал в Корана. Неверници няма да влизат в рая, докато те няма да излизат от дупката на игла. Хората мислят, че това трябва да бъде буквално, но аз ви казвам, че който търси спасение, той е така се едно, той трябва да убива своя духа заради Аллах Таала, че толкова да бъде слаб и толкова да бъде нисък, че се едно да излиза от дупката на игла, толкова да бъде скромен. И защото гордостта прави на човек дебел или огромен или такъв начин. Това е като метафор. То е да слага смърт върху себе си, като светските желания да убива от себе си и да има страха на Аллах Таала. Тогава ще може да минавате от дупка на игла. Това ще ви спасява. Дано така да бъде, че джамаата като организация и като общност и като всеки един член да стигне на това ниво, където истинския търпение да има във всеки един член и да бъде истинският търпение, техните ибадети и техните поклания да бъдат истински, които да бъдат приети при Аллах Таала. Амин. И това търпение и тези молитви да печелят плодове в този свят, също и от ведния свят и света да гледа, че тази джамаат, тази организация, който е създадена от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, от заповед на Аллах Таала, който е бил много скромен и почтен човек пред Аллах Таала, и той и на всеки един заповед с цялата скромността цел джамаат да изпълнява и винаги да бъде готов. Амин. И винаги цел джамаат да като джамаат, като организация с цялото търпение и с цялата от цялото сърце да обръща към Аллах Таала и да не търси от света, само да търси от Аллах Таала, от повелителя, който на него принадлежат всичките сили и въпреки че враговете са много силни, с силни оръжия, но Аллах Таала има всичките средства и сила, че той може да унищожи на неверниците.
И света да гледа, че вие сте истински вярващите хора и вие сте почтени и скромни хора. Ако искате да гледате да изпълнят обещанието на Аллах Тала върху джамата, тогава трябва да бъдете такива хора, както съм обяснили. Тези хора са, които печелят обичта на Аллах Тала. Тези хора са, които ще свързат и които показват пътища, че как да отиват при Аллах Тала. Дано така да бъде от нас всеки един да печели това състояние. Амин. И както Хазрат Масия Мауд алейхи салам обещания Месия ни е казали, че бъдете скромни и почтени и да увеличите в себе си обичта и близостта на Аллах Тала, за да всеки един човек от нас да бъде спасен. Амин. Джамат Пакистан, това състояние, което има в Пакистан, за тех много молитви да правите, Аллах Тала да реши техните трудности и проблеми и Аллах Тала да посили техната вяра и техната връзка още да бъде по-силна и всеки ден да бъде по-силна. И пакистански ахмедици също за своя вяра и своя вярност към Аллах Тала да молите. Аллах Тала на всеки да даде възможност, че те да печелят близостта и обичта на Аллах Тала. Амин. Сумма амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر